Много ми е приятно в студиото да посрещна близнаците доктори доктор Ангел Енчев, когато вие познавате като пластичния хирург на звездите и доктор Невен Енчев. Много си приличате, благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за това. Бъркат ли ви, моля тя, отдавна желана покана и желана гостуване, бъркат ли ви вашите пациенти или познати, не приятели? Да, бъркат ни пациентите. Скоро имахме един случай. Идва пациентка за операция на бюст с нейния приятел. Влизаме ние в операция и после той ми разказва случай. Оставя той при мен, влезем в операционна, излизаме от операционна. Той казва: доктор, ако знаеш какъв гаф направих, какво стана? Слизам долу в ресторанта на болницата и виждам тия деш. Докторе, какво става? Къде е жена ми? Ми, не знам. Е как, нали е тръгнете за операция? А, сигурно, брат. И веднага нещата се разбрали. Разбираемо е. Преди да продължим, колеги, доктор Ангел Енчев е с един тематичен колан. Не може да не го покажем. Доктор Енчев, покажете, моля ви, вашия колан. Аз, метър. Почти винаги ходя с такъв колан, защото, нали знаете, какво трябва да... 90, 60, 90... Аз съм ви идеалния модел. Перфектният, вие сте модел, точно. Благодаря ви. И тогава да продължим този разговор. Ако трябваше нещо да промените в мен, бихте ли го променили? Вие като пластичен хирург, да. Еми, бих се затруднил. По-скоро бих ви върнал, ако дойдете в кабинета ми като пациент. Да, вие тази сутрин ни казахте, че и връщате пациенти много благородно. Да, когато изглеждат така, да. Не оперираме на всяка цена и всеки. Благодаря ви за комплимента. Доктор Невен Енчев, вие ако бяхте пластичен хирург, а тук любопитното е, че и двамата са завършили медицина, но както обичат да казват, доктор Невен Енчев е по-бизнес ориентиран. Вие обаче, ако бяхте с скалпела, бихте ли променили нещо външния вид на своя брат? Не, а при него нещата са много комплицирани. Той вече има много опит, толкова години е в този бранш. Не може професията да не оказва влияние и върху подсъзнанието. При мен нещата са ясни. Ако аз реша нещо да променя в него, това означава, че аз не харесвам нещо в себе си. Така че аз не бих променил нищо в него, но съм сигурен, че той има какво да промени в мен, защото непрекъснато, когато съм в болницата и ме види малко не в добра форма, казва: ела да ти смукна малко от корема, малко да ти смукна от шията, и той може да каже и други сигурни забележки има. Правил ли го е или само се заканва? Да, веднъж. Интересен е случай. Веднъж. Той ще го разкажа. Да, веднъж бяхме на кафе и му казвам: Невене, малко трябва да почнем да си приличаме малко повече като едно време. Той каза: какво да направя? Викам: ти направя на липосукцийка на корема. Липосукцийка? На корема. Малка. Да, малка липосукцийка. Това е много важно да се отбележи. Малка липосукцийка на корема. Вечерта не казахме на никой, нито той на съпругата си, нито аз казах. Той казва: сутринта имаме една отложена операция. Сутринта имаме една отложена операция. Има едно, сутринта има първото свободно място. Първото място е свободно. Да. И аз викам: Ангели, не искам да ми правиш пълна опойка. Защото аз като лаиците, много го е страх от опойката. Хората има защо. Те си имат някакви си тяхни предложения, въпреки че нещата вече са променени. И искаше. Аз викам: въпреки че съм завършил медицина. И знам, че съм работил като лекар. Им казвам: обаче, Ангели, ако можеш, местна. Добре, бе, вика, смесно. Смесно опойка, няма проблем. И аз слягам. Слягаме го на леглото. Слагаме вена, включваме абоката, почва да течат разтворите. Казвам на анестезиологичната сестра: давай. Тя вкарва пропофол, там, дормикон, какво беше, не помня. И той, както стоеше, каза: ах, вие ме опоихте и заспах. Да, след това си излагаме, че излагаме и събеждам с посуци. И без корем. И без корем, разбира се. И без корем. Нещо друго бихте ли му променили? Да, носа. Бих му направил малко по-малко, защото аз съм си го коригирал моя, при моя учител по пластична хирургия, при който съм се учил на занаят и на тази професия. Бих направил на него същото, защото имам самочувствието, че правя най-хубавите на свете. Това е факт. Тоест, обратното на популярното вярване, че най-масова е операцията на гърдите, ринопластиката явно е по-добре. При мен да. В моят случай да. Аз правя повече ринопластики, отколкото оголемяване на бюст. А ако можехте нещо в характерите си да промените, бихте ли? Със сигурност. Аз в неговия или той в моя? Ние сме еднакви като характери. Еднакви? Това, което искам да променя в неговия, е точно това, което не харесвам в моя характер. Може би избухливостта и
като ти беше представители на Зодия Близнаци, ние сме пълни с идеи. Да. От които много от тях осъществяваме, естествено много не осъществяваме, защото той е кратък период, в който сме на Земята, няма да ни стигне за всичките идеи, но сме длъжни да пробваме. И пробваме, и затова нещата ни се получава, защото не ни е страх да пробваме. Това е единственото нещо, което ако може малко повече да се концентрираме на Зодия Близнаци са такива, и Близнаци, брат ми е близнак, и Зодия Леля Близнаци, ми е близнак, пълни с идеи. Как се запознахте с съпругите си? Вие имате доктор Ангел Енчев, има син на 3 години, Филип, доктор Невен Енчев има Евгения, дъщеря във втори клас. Как се запознахте с вашите съпруги? Да започна той, защото неговата връзка е по-отдавна с... Ние сме с съпругата ми от 10 години. Работихме заедно в една фармацевтична компания. Там се запознахме и аз се отвляках от София и я заведах в Пловдив на Крилите на любовта. И оттам тръгна нашата връзка и след това брак и се роди детенци и така. Много хубаво. Да. А вие? Ами аз с Теодора се запознах по повод един проект, който разработвах от моите рекламни кампании. Тя беше стилист на проекта и постепенно, не стана много бързо, някъде за около 3 месеца, успях да се справя и така. С падане на коляно, целувка вечерта, след една вечеря в ресторант, много романтично. И така, красиви неща. Не знаеш, че лекарите са способни на това? Можете ли да ни кажете, коя е най-малката пациентка идвала при вас с придружители, родители за естетическа операция? Най-малката пациентка не беше пациентка, беше пациент. Беше дете на 6 години. В такива случаи, при мен такива пациенти идват, когато става въпрос най-често за корекция на дефекти. И в този случай ставаше въпрос за корекция на штръкнали уши. По-скоро вярно ли? Разбирам, това може да доведе до комплекси, подигравки. Да. Това е отделен случай. Вярно ли е клишето, което се опитва да се наложи, че вече за абитуренския бал идват родители, подписват някакви декларации? Много добре го казахте, това е клише. И на мен поне не ми се случва. За нас би било много добре, наистина. Ние като чисто бизнес. Чисто бизнес отношение. Имаме болница, да. Да, имаме болница. Това ми е работата, аз, за съжаление, само това мога да правя. И само това печели. Добре би било, но това е един мит по-скоро и то много силно тиражирано от медиите. Не знам по каква причина. При мен пациент да дойде, пациентка на 18 годишна възраст, преди абитуренски бал, с майка си и баща си да кажа, доктори, ние подарихме на дъщеря си гърди, това не ми се случва. Това е добра новина. Да, да, да. Да, не, не е новина, това е истината. И... поне при мен сега, не знам, може би при други колеги ходят, но при аз мен имам дъщеря, надявам се, всичко да не бъда принуден. Това говори добре, въпреки че говорим, че много са запроменили взаимоотношенията деца, родители, деца, семейство, училище. Все пак ние живеем в едно сравнително консервативно общество, което някъде е добре. Това са добри новини. След рекламите, коя е най-възрастната пациентка ваша и защо се включвате в толкова благотворителни инициативи? Останете с нас и след рекламите. Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Култ, а ние си говорим с близнаците доктори, доктор Ангел Енчев и доктор Невен Енчев. Един класически за близнаци въпрос. Разменяли ли сте се на изпити или на срещи? На срещи категорично не. На изпити не знам, вече можем да си признаем, защото той има давност. Когато се разменяхме, бяхме в прогимназията. По математика. Веднъж ми се разменихме по математика. Веднъж се разменихме по математика и за съжаление ми писаха... Искахме да си направим шега. Да направим... Децата искат да направят впечатление с учениците си. Естествено, двама близнака с какво да направят впечатление, с това, че са еднаки и могат да се сминат. Това беше най-лесното. Аз седнах на неговото място и той седна на моето. Никой не очакваше да ме дигнат. Трябваше да бъда изпитан аз. И естествено, ако кажем, че сме се сменили, неудобно, защото тогава бяха другарката Шишкова, да е жива и здрава, щеше да каже на майка ми, защото и майка ми е преподавател в същото училище. Ще ни се скарат, защото сме се опитали да правиме порази. Той стана и писаха 5. За съжаление, писаха 5 и ядах бой, и не беше учил, и ме наби. Викам, така ли? Другия път си ставай сам и си скарай колкото можеш.
Защо вие, все, че имате странични занимания, свързани с медицината, която сте завършили, защо вие да се занимавате с толкова много благотворителност? Вие вече имате начин, по който да помагате на хората. Инициативата Топъл обяд, центъра за рехабилитация. Инициативата Топъл обяд е... На деца с церебрална парализа. Да. Два цитата от други хора, казани по този повод. Единия е за децата с детска церебрална парализа, за даването на тяхната независимост. Един баща, отивам на сутринта, те имаха байрам, той беше българо-мохамедани. Казвам, честит байрам. И той ми казва, ох, моето момче, когато ти е здраво детето, всеки ден е празник. Това ми направи много силно впечатление и ние трябва наистина да благодарим на Бога. И всеки ден да се опитваме да помагаме на тези хора, за които няма делник, няма празник, те са в тази мък. А другото нещо, което е най-важно, здравето и хората да са нахранени. Добре, защо ви трябва тогава да влизате в модния бизнес? Това е един от... Задоволство. Ако можем хората да ги излекуваме, да ги нахраним и да ги облечем, какво повече от това да направиш в този живот? Това вашите обувки ли са? Да, тези обувки ги правиме ние. Те са сребърен обков. Имаме и работилница за ювелирство. И правиме и бижута. Хобби. Като хобби, да. И всичките ни дрехи имат акцент от благороден метал. И на финала на нашия разговор, най-възрастната пациентка, доктор Енчев, която идвала при вас. Да не стане... Разкажи. Опашка. Разкажи. От най-възрастната пациентка беше 82 годишна. Ах, да е жива и здрава! Да, за всички има бъдеще. Браво! 82 години за фейслифт. Ами, разбира се. С перфектни показатели. И интересното беше, че когато те каза, докторе, дали вече ми е дошло времето да се направя един фейслифт? Е, викам, ако на теб не ти е дошло времето, до кога ми е дошло? Все пак един фейслифт. Перфектно, жива и здрава, всичко е наред. Перфектно и на всичко. Благодаря ви. Думи за финал, вие като лекари и като близнаци? Като живи и здрави. И живи и здрави децата и семействата. Ние да им се радваме на тях, те да се радват на нашите успехи. Това е най-важното. Дай Боже на всички. Благодаря ви. Започнах.